Добро утро с първите новини на 26 август. 1601 нови случаи с коронавирус. Това са 7% положителни проби от направените 22 480 теста. Увеличава се броят на приетите в болница близо 3000, а 262 са в интензивни отделения. 13800 ваксини са поставени вчера и напълно вакцинираните в страната достигат 1 милион и 136 хиляди. Въпреки това процентът на хората, които са имунизирани, остава много нисък. До средата на август страната с първа доза ваксина срещу COVID-19 са обхванати 20,1% от възрастното население, а с завършен вакцинационен курс са едва 18,2%. Заради усложнената епидемична обстановка в страната беше удължена извънредната епидемична обстановка до края на ноември. Вземаме предвид и особената политическа ситуация, в която се намираме в момента, и на яснотите около това колко време ще продължи да работи сегашното Народно събрание, ще състави ли бъдещето правителство или не. Така че 3-месечният срок дава достатъчно гаранция за сигурност и възможност за прилагане на противоепидемични мерки с оглед на епидемичната ситуация. От днес българските граждани, които не са вакцинирани и пътуват за Кипър, трябва да си направят нов PCR тест за COVID-19 и на летището. По информация на посолството ни в Никозия, таксата е 19 евро на летище Пафос и 15 евро на летище Ларнака. Резултатите от теста стават ясни до 3 часа и се изпращат с SMS. Ако резултатът от теста е отрицателен, не подлежите на карантина. Децата под 12 годишна възраст са освободени от изискването за тест при влизане в страната. Същото важи и за пътуващите, които са вакцинирани, както и за тези, които са преболедували коронавируса, но след представяне на цифрови сертификати. Изисква се и онлайн регистрация в портала на Здравното министерство на Кипър. От външното ни министерство препоръчват да не се пътува в страната. Вакцинационни центрове бяха разкрити във виенски супермаркети. Общината се надява, че по този начин ще предостави повече възможности на своите граждани да се имунизират лесно и без предварителна регистрация. Няма изискване да се пазарува от магазините, където се поставят ваксини. Търговски център във Виена обаче обмисля да раздава ваучери за пазаруване на стойност 100 евро на желащите да се вакцинират в супермаркета в сградата. Идеята е по този начин да се увеличат имунизираните срещу коронавирус. Австралия, Съединените щати и Великобритания предупредиха, че има голяма опасност от терористична атака на летището в Кабул. Те призоваха своите граждани да не пътуват към района или да го напуснат, ако вече са там. Повече от 82 000 души бяха евакуирани от афганистанската столица. Хиляди хора обаче все още очакват евакуация вътре извън международното летище. Талибаните се противопоставиха на удължаване на крайния срок за напускане, но са обещали да позволят на чужденци и афганистанци да пътуват и след 31 август, съобщи американският държавен секретар Антони Блинкен. 5 момичета от афганистанския отбор по роботика пристигнаха в Мексико. Те бяха евакуирани от Кабул поради несигурността за бъдещето им в родината, след като талибаните поеха контрола в Афганистан. Останалите членове на изцяло момичешки отбор са в Катар. Мексико прие и 124 медийни работници и техните семейства. Сред тях има и журналисти от вестник Нью Йорк Таймс. Успешното пристигане на част от отбора по роботика в Мексико е станало възможно благодарение на сериозни международни усилия и доброволци, чието имена се пазят в тайна от съображения за сигурност. 5 момичета са в Мексико, защото страната заяви готовност да приема афганистански жени като част от традициите на страната да помага на бягащи от преследване. Щастливи сме, че имаме честа да бъдем тук и да бъдем в безопасност. И сме много благодарни на мексиканското правителство, че спаси живота ни. От сега нататък ще имаме възможности за още постижения. Искаме да ви кажем от цялото си сърце. Вие сте си у дома. Афганистанският отбор по роботика има престижни награди за разработките си. В разгара на пандемията особено впечатляващо е нискобюджетното им изобретение да се правят апарати за обдишване от употребявани автомобилни части. През 2017 отборът, чието представителки са родом от афганистанския град Херат, печели специална награда на международно състезание по роботика във Вашингтон.
И накрая информация за някои ограничения по магистралите. Заради ремонт на естакада Девня при 400 км на магистрала Хемус посока София, ограничени за движение са активната и аварийната лента. Движението се осъществява в изпреварващата. И отново заради ремонт, но на магистрала Марица е ограничено движението между 80 и 85 км в района на Любимец посока Капитан Андреево. Трафикът е двупосочен в платното за София. Днес се прощаваме с голямата актриса Виолета Бахчеванова. Поклонението е в Народния театър, сцената на която преди 60 години изгрява звездата и с ролята на Десислава в Иван Шишман. Виолета Бахчеванова оставя в театралната съкровищница над 50 роли в класически съвременни пиеси. Носител е на наградата ИКАР за изключителен принос към българския театър. Следващата емисия новини е в 8.